Учениците ще могат да се явят на националните кръгове на олимпиадите освен на 27 и 28 юни, в още два дни на 29 и 30 юни. Това съобщиха от Министерството на образованието. Промяната в заповедта е направена, за да могат класираните на повече от една олимпиада да се явят и на други, ако желаят. На 27 юни от 8 часа ще се проведе националния кръг на олимпиадите по химия и опазване на околната среда, философия, информационни технологии, руски и италиански език и състезанието Знаме мога. В същия ден от 14 часа ще са олимпиадите по немски, френски и испански език, както и по астрономия. На 28 юни от 8 часа ще бъдат олимпиадите по български език и литература, по физика и по гражданско образование. След обяд в този ден са кръговете по история и цивилизация, математическа лингвистика и информатика.